Как да разберем, че имаме недостиг на витамин С? Кои са основните признаци на дефицит на витамин С? Задавали ли сте си този въпрос? Всъщност точно това чувство на вечна умора, нямане на тонус и енергия е един от основните принципи за липса на витамин С. Второто, когато ви падне рязко имунитет и постоянно боледувате, това също може да бъде показател за понижени нива на витамин С. Следващото нещо – лесно образуване на синини. Четвърто е признак кървене на венците. Колкото и странно да ви звучи, това също може да е определено признак за това нещо. Сухата, грубата кожа също понякога значи, че може да имате проблем с витамин С и появата на бръчки, болки в ставите и сухожилията и по-трудно възстановяване. Повярвайте, има страшно много неща, които могат да показват дефицит на витамин С. Затова винаги се консултирайте с някой, който разбира.